Здравейте, аз съм Тони и днес ще водя дискусия на тема какво възпрепятства хората да създават и имат трайни връзки. Днес съм поканил един специален гост в това онлайн предаване. Тя е един добър и успешен коуч, който ще ни сподели своя опит и ще ни отговори на много въпроси, свързани с създаването на дълготрайна и здрава връзка между мъжа и жената. И това е Ева. Здравей, Ева! Може Здравей, ли да той. разкажеш накратко за себе си? Здравей! Какво искаш да знаеш за мен? Питай ме нещо конкретно. Конкретно. Защо избра точно с това да се занимаваш? Или всъщност какво те мотивира да помагаш на хората да открият своята полудвинка или да създават дълготрайни връзки помежду си? Да, често ми задават този въпрос и аз вярвам, че всеки терапевт, коуч или какъвто и да е човек, занимаващ се с подкрепяща професия, започва първо от своето лично търсене. Тъй като за мен любовните взаимоотношения са една от най-важните сфери в нашия живот. И аз вярвам, че независимо колко успешни сме професионално известни или имаме много имоти, богатство и материални блага, ако ние не сме щастливи и удовлетворени в любовния си живот, няма да бъдем напълно щастливи и удовлетворени от живота си като цяло. И за това, тъй като аз самата съм имала много предизвикателства по пътя, имала съм много връзки, които наричах на времето неуспешни, сега вече разбирам, че всяка една от тях е била успешна, защото ме е довела тук, където се намирам сега. И мечтата ми е всеки човек, който иска, аз вярвам, че почти всички хора искат да споделя живота си с любим човек по хармоничен начин. И аз вярвам, че съм натрупала достатъчно опит, знания и, как да кажа, мъдрост в тази тема и споделям това с хората и за радост вече 13 години съм помогнала на много хора да се чувстват по-удовлетворени в любовния си живот. Страхотно. Сега можеш ли да ни кажеш какво трябва да знаем, преди да започнем нова връзка? Тоест, всичко, което се е случило до момента, това е минало, разбира се. Не е нужно да фокусираме енергията си в миналото, но какво трябва да знае всеки един от нас, има пред, няма значение, мъж и жена. За знаене не знам, по-скоро какво е добре да вярваме, бих казала аз. Аз лично Да. вярвам, че ние сами създаваме своята реалност, същевременно и своя живот и своя любовен живот с нашия фокус, нашите мисли и емоциите и вибрацията, които те предизвикват. Така че, когато всеки от нас вярва, че изцяло зависи от нас да създадем щастлива връзка, започваме от съвсем различно място. Защото повечето хора, за съжаление, не вярват, че зависи от тях. Те смятат, че е въпрос на късмет, че зависи от другия, че зависи от обстоятелствата, от града и от какво ли не. Аз съм убедена, че абсолютно всичко зависи от нашите вярвания, нашите мисли, нашата вибрация, които предизвикват нашите действия. И когато ние знаем каква връзка искаме, а аз помагам на хората да си изяснят каква връзка искат, ние можем да привлечем, изберем и задържим подходящ партньор за създаване на тази връзка. Разбира се, освен вяра и действия, е нужно да имаме и уменията за подбор на партньор, за комуникация по време на дейтинг процеса и особено комуникация, когато започне ексклюзивната връзка. Нужни са умения за споделяне на нашите нужди, желания, емоции и граници по градивен и подходящ начин, умения за преговаряне, много умения за приоритизиране, за управление на времето. Много неща са навързани. И за това съм създала тази програма, която помага на хората да организират това знание, мъдрост, вяра и да видят, че стъпка по стъпка, лека по лека нещата са постижими. Да, благодаря за изчерпателния отговор. Сега ще попитам нещо много интересно, което вероятно много зрители се интересуват. Какво всъщност, кои са най-важните
фактори, които влияят негативно между взаимоотношенията между мъжа и жената. Негативните, има пред негативните. Основният фактор, който влияе негативно не само на отношенията между мъжа и жената, но на всичко, това е нашия фокус върху неприятни мисли. Независимо какви са тези мисли, докато ние се фокусираме върху минали връзки, които са за нас неуспешни, или си мечтаем за някой, който вече го няма. Нали, всички мисли, които предизвикват в нас неприятни емоции, те понижават нашата вибрация и съответно ни пречат да правим добри избори в живота си, да предприемаме градивни действия. Така че това е умението. Ако трябва само едно умение да усвоим за щастие и удовлетворение в живота, това е да се фокусираме върху приятни мисли. Аз това от много години го практикувам. Не е лесно, не казвам, звучи много просто, не е лесно, но с фокус, дисциплина и осъзнатост това се постига. Така че негативният фокус е едното нещо, което пречи неумението за комуникация, азова комуникация. Повечето хора, особено нали, когато сме в емоция на страх, следствие на негативния фокус, ние избираме насилствена комуникация и обвиняваме другия, не поемаме отговорност за нашите чувства, за нашите емоции, избори и действия и започва едно взаимно обвиняване, което води до конфликти и много връзки се разпадат. Така че позитивен фокус, ефективна комуникация с поемане на отговорност, азова от позиция аз се чувствам еди как си. И вяра в това, че ние сме способни заедно да създадем това, което искаме. Да, страхотно. Исках да попитам нещо, което може би много хора всъщност искат да разберат. Възможно ли е да има романтична връзка, постоянна, дълготрайна романтична връзка между мъжа и жената? Не само за кратко време, защото аз съм забелязал, в повечето случаи тя трае известно време, след, например, една година вече ги няма тези чувства, няма ги тези емоции, които в началото са били така в разгара си, като, не знаеш, като огън, Да. който след Да, това става само жаравата, след това става само пепелта да, и тук ми се иска, благодаря ти за този въпрос, две неща ми се иска да спомена. Първо, дали е възможно? Всичко е възможно, ако ние вярваме, че е възможно. Така че аз вярвам, че е възможно и за мен е възможно. Ако ти не вярваш, че е възможно, за теб не е възможно. Много хора си фантазират, че първата фаза на взаимоотношенията, която е влюбването, розовата фаза, може да продължи вечно. Това е огромна заблуда. Влюбването трае няколко месеца до максимум няколко години, но най-интензивната фаза на розовите очила трае няколко месеца. И ако ние не сме осъзнати, че след това връзката преминава в една по-зряла фаза от влюбване към любов, и очакваме през цялото време да сме влюбени, ние си мислим, че нещо не е наред с тази връзка. И много хора не са стигали до следващата фаза, до истинската дълбока любов. Затова само преминават много малки, кратки връзки, каквато е и моята любовна история, нали? Преживяваме влюбването, не знаем после как да влезем в дълбочина и да преминем към любовта и си мислим, че тази връзка не става и я напускаме. Така че уменията да преминем от влюбване към дълбока близост, приемане и любов са основното нещо, което правят една връзка трайна. И когато връзката се развива, когато партньорите се развиват, тя може да трае цял живот. И аз съм убедена, че е така. Когато сме честни, открити и напълно автентични с нашия партньор, когато знаем как да разрешаваме конфликтите, когато си създаваме разнообразие, когато пълним емоционалната банка на връзката с положителни преживявания и емоции, една такава връзка може само да се задълбочава и да се развива и все повече любов да се генерира в нея. да, страхотен отговор. Да попитам конкретно, защо повечето хора търсят любовта или щастието от другия човек? Например, аз съм забелязал, повечето хора казват, аз търся любов, аз търся щастие, но всъщност щастието
там ли се намира? В някого или е в самите нас? Защото Да. много хора не знаят къде Вече се намира в щастието и търсят любов. Да, на теория мисля, че вече почти всички знаем, че щастието е вътре в нас. Почти всеки човек, който се интересува от любовни отношения, от личностно развитие, духовни практики, знае, че щастието е вътре в нас. Обаче ни е трудно да го разберем. Трудно ни е да поемем тази отговорност, защото ако щастието е в нас и ние сме отговорни за него, а ние не сме щастливи, не може да обвиняваме никой. Не може да обвиняваме партньора, не може да обвиняваме правителството, не може да обвиняваме войните и какво ли още не. И това е моята основна мисия. Да помогна на хората да осъзнаят, че единствено наша отговорност е нашето щастие и това става чрез фокус върху приятни мисли и вече всичко, което споменах, действия, избори и така нататък. И когато поемем отговорност за това и спрем да обвиняваме който и да е и да търсим щастието извън нас, нещата започват лека по лека да се наместват. Да. А какво мислиш за очакването? За очакването. В повечето случаи хората, когато създават някаква връзка, те очакват. Те очакват любов, те очакват щастие, те очакват едва ли не да се появи, как да кажа, тази половинка. Няма значение. Говоря конкретно Да, за, да. за Благодаря средния ти пол. за Да. този въпрос. Тук пак има два въпроса. Първо, аз не вярвам в половинките. Като чуя думата половинка, веднага казвам, че ние не сме половинки. Ние сме цялостни личности и търсим друга цялостна личност. Така че, ако съзнанието ни е, че ние сме половинки, нещо ни липсва и ни трябва някой да ни допълва, това вече създава проблем във връзката. Но нека да кажем, че сме осъзнали, че ние сме цялостна личност, търсим друга цялостна личност, с която заедно да вървим напред. И забравих вече втората част от въпроса. Подсети ме. За очакванията. В смисъл, всеки Да, някой точно така. очаква Да, нещо да, конкретно, да. независимо какво. Да. Да, няма нищо лошо в това да имаме очаквания. Това е нещо напълно естествено и естествено, че имаме очаквания. Въпросът е да ги комуникираме. Защото когато очакванията не се комуникират и то по подходящ начин и на време, тогава става проблем. Но когато ние споделяме, аз бих се радвала това и това и това да се случва в връзката ни, да правим това и това планове, имам нужда от това и това, всички тези очаквания – когато ние ги осъзнаваме, първо, защото за да може да ги комуникираме, ние първо трябва да ги осъзнаваме. Второ, когато знаем как да ги представим с азова комуникация и с любов и да осъзнаваме, че нашия партньор не е длъжен да ги задоволява. Това са наши очаквания, наши желания, наши мечти и нужди. Ние ги споделяме открито. Ако нашия партньор може, иска и съвпадат с неговите желания, чудесно, ние ще ги осъществим заедно. Ако не, част от тях ще влязат във връзката, част от тях ние ще поемем отговорност сами да задоволим. Така че очакванията са нещо прекрасно, стига да ги споделим с нашия партньор и да намерим къде са пресечните точки. Да, съгласен съм с теб, но аз искам тук да подчертая още нещо за очакванията. В моята книга, която издадах този октомври, какъв е смисъл на живота, споделих, че очакванията са като празен стомах. И когато човек е гладен, той иска да го попита всякакъв вид храна, понеже, нали, знаеш, че глада няма граници. И по същия начин с очакването. Тоест, колкото повече очакване има човек, толкова повече разочарование има. Съгласна ли си с това? Не, не Не. съм съгласна. Не съм съгласна с това, защото за мен очакванията са синоним на желания и мечти. И колкото повече желания и мечти имаме, толкова по-добре. Въпросът е ние да не сме привързани към тях и да можем да живеем щастливо, независимо дали те ще се случат или не. Значи, тук е много тънък момента. Прекрасно е да мечтаем, прекрасно е да искаме, прекрасно е да очакваме и да споделяме с другите нашите очаквания, но да бъдем окей, дали те ще се случат или не. И да вярваме, че ако точно това не се случи, ще се случи нещо още по-хубаво. Така че непривързаността към тези желания и очаквания е ключа към щастието. Да, страхотен отговор. Съгласен съм с теб в това отношение. А какво би предпоръчала на всички хора,
в момента, които все още не вярват. Казвам, една част от тях не вярва, че това нещо може да се случи. Не вярват, че може да осъществят нали, техните мечти. Не вярват. Защото, знаеш, ние искаме нещо, но след всички разговаряме в даден момент, казваме, но дали въобще се получи. И една част от нас задържа миналото или остава на това ниво, защото все пак вярата се създава с действие, с резултати. Да кажем, направим нещо, получи се, да имаме някаква връзка, да, ето ние сме успели, да, това е вече, ние вече вярваме в себе си. Да, но ако не сме успели, ние не можем да вярваме. Тогава по какъв начин ти можеш да препоръчаш на хората да създадат тази вяра, която Да, да. я няма Значи още. вярата, това е най-голямото умение и най-ценното ние да създаваме и да поддържаме нашата вяра. И това става в различни посоки. Ти каза чрез действия и резултати. Но за да има подходящите действия и подходящите резултати, първо трябва да дойде вярата. Няма как вярата да дойде след резултатите, защото поради липсата на вяра ние предприемаме непродуктивни действия. Така че първо идва вярата и след това са резултатите. И аз съвсем наскоро споделих нещо в Фейсбук. Ако нагласата ти е ще повярвам, като го видя, никога няма да се случи. Но нашата нагласа би трябвало е, когато повярвам, тогава ще го видя. Разбираш ли разликата? Затова се казва вяра. Това не са доказателства. Това е вяра. Ние вярваме. И когато осъзнаем, че миналото не е нашето бъдеще. Това, че в миналото не сме успяли, не означава, че ние не можем да направим различен избор днес и да постигнем различни резултати. Затова аз насърчавам моите клиенти, които все още не вярват, че могат да имат онази връзка, за която си мечтаят, да се фокусират върху една първа малка стъпка и малка цел. Например, излизане на първа среща с свободен човек, симпатичен, наблизка до нашата възраст, близко до нашето местоживеене. Това е една много проста първа малка цел. И когато се фокусираме върху нея, и излезем на такава среща, да си кажем, браво, супер, ето, аз си го поисках, то се случи. Чудесно, каква е следващата стъпка? Ако искаме втора среща, втора среща. Ако не, първа среща с друг човек, който е малко по-близо до това, което искаме от първия. И така, с малки стъпки, с празнуване на успехите и с фокус върху позитивното, лека по лека се постига всяка една цел и връзка. Да. Определено съм съгласен с това, което споделя в момента. Но повечето хора държат в себе си някаква съпротива, т.е. те се съпротивляват. Те не искат дори да направят тази стъпка, защото казват, има ли смисъл да си губя времето с този или онзи, или с тази дама, която първо не ме привлича по никакъв начин. Да кажем, някои имат някакво Чакай, привличане. чакай, аз не съм казала да излизаш с някой, който не те привлича. Говорим само за хора, които те привличат. Няма да излизаш с хора, които не те привличат. Но не е нужно да те привличат на 10. Ако 5 е неутрално, достатъчно е да те привлича на 5. Малко да ти е симпатична. Не е нужно да се влюбиш от пръв поглед, нали? Това е огромна заблуда. Излизай с жени, които са ти симпатични. Първоначално. Нали? Започваме с малки стъпки. Да, но тук идва следващия въпрос, който е доста интересен. Сега, може да излизаме с хора, които са симпатични. Няма значение съответния пол. Говоря по Мгм. принцип за двата пола. Но, тук има едно но. Да излизаме с човек, който е симпатичен, като външност, или човек, който всъщност има съответните качества, т.е. вътрешната, тези ценности, които другите ги нямат, като цяло. Да, Не разбирам говориш, въпроса. да, Не е нужно да избираме между качества и външност. Първо трябва да повярваме, че може да имаме и двете. И качества, и външност. Първо, ако ние самите вярваме, че изглеждаме достатъчно добре, т.е. ние имаме външността, но вярваме, че имаме и достатъчно качества за добър партньор, значи имаме и качествата, значи, че има и други хора като нас. Нали така? да. Значи не е нужно да правим компромис с нито едното, нито другото. Така че започваме с симпатичен човек, който е също и, да кажем, честен, ако това е важно за нас, или има работа. С малки стъпки, но правим баланс между привличането
и рационалното. Значи свободен, има някаква адекватна работа и е честен. Да кажем, такива хора, бол. Няма причина да не излезем на първа среща с такъв човек, защото тези хора са навсякъде. Да. Какво ще споделиш на хората за ревността? Защото съм случаи, в които някоя ревността е безкрайна. Имам предвид, това е, не знам как мога да го нарека. В За смисъл, това каква е ревност говориш сега, не разбирам. ревност, отношение няма значение дали е мъж или жена, някого ревнува. Тоест, Ма когато си във връзка, когато си в дейтинг периода, кога? по принцип това се е случвало и в дейтинг периода, и във връзка. И затова казвам конкретно. Добре, за това аз ще ти кажа, Да. има голяма разлика. Значи, по време на дейтинг периода, който е период на опознаване, дейтинг идва от дейта, събиране на информация. Значи, в дейтинг периода, преди да сме започнали ексклюзивна връзка, аз насърчавам всички да излизат с повече от един потенциален партньор. Да опознават успоредно, примерно двама потенциални партньора. И в тази фаза не може изобщо да става въпрос за ревност, защото ние не сме във връзка. Никой нищо не ни дължи и никой нищо не ни е обещавал. Ние опознаваме повече от един потенциален партньор. Това е здравословния начин и разбира се, даваме правото и на хората, с които излизаме, да опознават повече от един потенциален партньор. Така че тук за каква ревност става въпрос? Да ти кажа честно, аз съм имал контакт с такива личности, които проявяват някаква ревност, дори в такъв етап. Има пред в дейтинг периода. Защото те сякаш очакват нещо да се случи, но има някакъв страх, който казва, не са готови да предприемат следващите действия, защото може би този мъж или жена, няма значение конкретно, но може би излиза друг, с трети, четвърти, пети, може би има 10-15 партнера, които и на това на някого не хареса. Не казвам точно какво за мен. На някого не му харесва. Макар че това е напълно, всеки има Разбирам те, избор. да. Всеки има право да не му харесва това нещо. Ти си преценяваш дали ти искаш да излизаш с потенциален партньор, който те ограничава. Значи, нека да си стои с ревността. Той да се справя с този страх. Въпросът е дали е окей да продължи да се вижда с теб. Нали, тук нещата са двустранни. Ако за тебе е окей да излизаш с повече от един потенциален партньор и това го комуникираш честно и открито с всички, с които излизаш, и за някой от тях това не е окей, чудесно, те могат да изберат да не се виждат с теб. Те могат да изберат да се справят със своята ревност и да приемат това нещо. Те могат да изберат самите те да не излизат с други хора. Така че няма универсална рецепта. Ако ние сме честни, автентични, наясно със себе си и комуникираме открито, няма как да стане грешка. Разбираш ли ме? Да. А сега да се фокусирам върху ревността, само че вече в Да, някаква трайна връзка. Защото и да, това го има да. като, Да, като... когато има ревност в трайна връзка, това означава няколко неща. Първо, ниска самооценка. Какво е ревността? Това е страх, че някой друг е по-подходящ партньор за нашия партньор и ние можем да загубим партньора си. Това е страх. Значи ние има нужда да се занимаем с тази емоция и да разберем защо се страхуваме. Защо смятаме, че не сме достатъчно добри за нашия партньор. Какво в нашите отношения не върви. От какво имаме нужда в тази връзка? Дали вече ни е скучно, дали не правим нови неща заедно, дали не си даваме комплименти един на друг, какво се случва? Нали, когато се случи нещо такова, първо проверяваме със себе си каква е причината и ако има реални факти, например, нашия партньор флиртува с други хора или се страхуваме от конкретно някой човек, говорим с нашия партньор. И му казваме, виж, видях, че флиртуваш с тази жена на това парти. Какво е положението? Искаш ли да виждаш ли някакво развитие на тези отношения? Не си удовлетворен от нашата връзка ли? Нали? Защо го правиш? Пак ясна, открита комуникация, без обвинения, нали? Съвсем напълно осъзнато, ще реши въпроса. Да. Напълно съм съгласен с теб, но искам още нещо да подчертая Мгм. специално за ревността. Според мен това е
един от най-токсичните а, фактори, които се влияят върху една връзка. Защото в даден момент човек може да се окаже в такава ситуация, че трябва да доказва това ли не, че, трябва, че нещо не е направено. Да кажем, че на неговия партньор и партньорка нали, го обвиняват или обвиняват нея за нещо, което не се е случило. Не, това всичко е фантазия. Един вид всичко, нали, което си представяме, не означава, че е така. Защото, знаеш, че повече може да си мисля много неща за Да, някого, да, разбирам но не. какво казваш. А Да, тук опираме до доверието. Ако в една връзка няма доверие между партньорите, на практика няма връзка. И ако ти честно и откровено казваш, че няма нищо, а другият човек продължава да обвинява и да фантазира някакви неща, ти няма как да го убедиш, защото той избира да вярва в нещо, за което няма доказателства. Това отново означава ниска самооценка, липса на доверие в себе си, в Вселената и в другите хора. Това е. да. А какво би препоръчало на такива хора, които имат такава връзка, да прекратят тези отношения и да намерят по-подходящ партньор или просто да намерят начин да запазят, как да кажа, тази токсична връзка в кавички, защото Значи, първо, токсична връзка никога не се опитваме да запазим. Или я превръщаме в здравословна връзка, или я прекратяваме. Но е важно, преди да напуснем каквато и да е връзка, по каквато и да е причина, да осъзнаем, че нашия партньор е наше огледало. И ако той е несигурен и ревнува и си фантазира някакви неща, това означава, че ние също го правим. И да потърсим къде ние в нашия живот се държим по този начин, в коя сфера, по отношение на какво. И когато изчистим в себе си тази ревност или тази неувереност, съмнение и фокусиране върху някакви фантазии, тя ще изчезне и у партньора, или този партньор ще изчезне от живота ни. да. Но всъщност това е според мен най-трудната част. В смисъл да се прекрати такава връзка, защото знаеш хората винаги една част от тях м, иска да я прекрати, но от друга страна, как да кажа, едно е човек да му се иска, а друго да го направи. Да, разбирам те какво казваш. Сега се сещам за едно твърдение. Когато кажем да на себе си, ни е лесно да кажем не на другия. Ако сме убедени, че тази връзка е токсична и няма бъдеще и няма смисъл да продължаваме в нея, трябва да изберем себе си. И тук пак стигаме до вярата. Ако ние вярваме, че можем да имаме връзката, която искаме, няма причина ние да стоим във връзка, която не искаме. Значи, ако ни е трудно да си тръгнем, това означава, че ние не вярваме, че можем да имаме по-добър партньор, по-добра връзка и по-хармонични взаимоотношения. Да, напълно съм съгласен с теб отново. Сега, понеже времето напредва, имаме около 8 минути, а, желая да направим кратко обобщение по темата. Какво м, още би препоръчала на хората, които все още отчаяно търсят някой Първо, да не търсят отчаяно, защото отчаянието не ни помага. Да се да, заредят с вяра. И сега ще помогна малко тази вяра да се случи. Навсякъде има свободни хора, които мечтаят за партньор. Всички ние мечтаем за едно и също. Да бъдем обичани, да обичаме, да бъдем приемани такива каквито сме, да бъдем уважавани и другите хора мечтаят за същото. Така че всички хора искаме едно и също. Необвързани хора има навсякъде. Възможно е за всеки един човек. Започвайте да излизате на срещи. Аз съм записала видео, което се казва "Пет начина за запознанства", които обобщават големите групи начини за запознанство с много подначини. Така че гледайте това видео и ще видите, че е много лесно да се запознаете с такива хора. Започнете да излизате на срещи. Страх не страх, от някъде трябва да се започне. Ако тотално нямате вяра и сте блокирани и не излизате на срещи, потърсете подкрепа. Дали ще е от любовен коуч, от терапевт, от психолог, трябва да се справите с този страх и такива емоции, защото бездействието няма как да се запознаете, ако ви е страх и ако не вярвате. Нали? Това е ясно.
Така, когато започнем да излизаме на срещи с отворено съзнание, с отворено сърце, споделяме себе си честно и открито, даваме шанс. Три срещи. Ако след третата среща има дилбрейкър, нещо категорично неприемливо, преустановяваме това отношение, то не е отношение, ами да опознаваме този човек и започваме да излизаме с някой друг. Ако няма такъв дилбрейкър, продължаваме да излизаме, докато не се появи неприемливо обстоятелство или докато не започнем ексклюзивна връзка с този човек. Изчакваме с секса преди да сме ексклюзивни и да сме опознали човека, не си лягаме с него. Докато излизаме успоредно с няколко човека, изчакваме с секс. След ексклюзивността, секса, запознаването с приятели и роднини, планове за бъдеще, живеене заедно и семейство. Така че нещата са прости. Нека да не създаваме излишни драми и проблеми. Да вярваме и да даваме шанс на хората. Това е. Да, благодаря. Последен въпрос към теб. Какво ще споделиш на хората за а, връзките от разстояние? Да кажем, че един се намира в едната част на планета, другия в другия, но по някакъв начин в повечето от случаите това не им позволява нещо да се осъществим за тях, защото един казва, да, но той трябва да дойде при мен, или тя Да, пак, да, или разбирам така. те. Аз лично не вярвам във връзките от разстояние, въпреки че се случва често такива хора да се съберат рано или късно. Ако няма ясен, точен план, кога вие ще се съберете да живеете заедно и не се извършва действия към този план, това е просто една фантазия. Хората, които започват връзки от разстояние, за мен това са хора, които се страхуват да започнат връзка с някой близо до тях. Защото близо до нас има достатъчно подходящи партньори. Няма нужда да започваме връзка от разстояние. Значи или не сме наясно ние къде искаме да живеем, а ако сме наясно къде искаме да живеем, търсим партньор, който живее близо до нас. Това е много просто. А ако има друг, който е далече, правим конкретни планове, кога ще се съберем да живеем на едно и също място. Просто е. Да, така е. Изглежда просто, но не е толкова просто за всеки. За Съгласен ли мен си? е просто, за това помагам на хората да го видят като мен. Да, да. Благодаря ти много за тази дискусия. Вярвам, че тя ще помогне на много хора за създаване на дълготрайни взаимоотношения, да намерят на това, което те търсят. Да, и аз Да не много спомням. благодаря за тази покана. Всеки, който иска да изследваме любовния му живот и какво му пречи да има връзката, която иска, ще се радвам да се свърже с мен в LinkedIn или във Facebook, или на имейл, или на моя сайт. Казвам се Ева Кулева и провеждам безплатен опознавателен видеоразговор с всеки, който иска да изследва възможностите си да създаде такава връзка. И ще се радвам много да помогна на повече хора да повярват, че това е възможно и да започнат стъпка по стъпка да го случват в живота си за себе си. Да, благодаря ти още веднъж, Ева. Беше ми приятно, че присъства на това онлайн събитие и те желая един страхотен и приятен ден. И освен това ще оставим контакти на твоя сайт под видеото, което ще се намеря в YouTube и в други медии. И вярвам, че по този начин може да помогнеш на много хора, които все още имат надежда за нещо. И това беше от И аз мен. благодаря много за тази възможност. Прекрасен ден! До скоро! Чао! Благодаря. Чао, чао, Ева. Благодаря. Чао, чао. Беше ми приятно. Чао.